Както знаем, автомобилите са предимно емоция, не са сухи цифри. Прямо конкуренцията сме с по-голяма кубатура. BMW крият реалната мощност и всички знаем, че има едни скрити 8-10%. Не само, че ползваме само бензинов двигател, ползваме и част от неговия капацитет, за да зареждаме батерията. На следващия момент се запитвате какво всъщност е M5. Това в бъдеще позволява такъв тип автомобили все още да живеят своя живот, т.е. да имаме V8 двигател с най-високо технологичните системи за допълнително пълнене и така нататък. Този автомобил е точно там, където трябва да бъде. Ако вземете E34 M5, E39 M5, те все пак си бяха комфортни лимузини, което тегло в ускорението не се усеща в никакъв случай. Всички тези поли имат изключително голям потенциал за развитие, като мощност и като динамични характеристики. Скрит потенциал, не гаранционен потенциал. BMW преди да изкарат някой модел, правят много сериозни проучвания какво се продава. На това обучение зададох въпроса на един от инженерите, които са разработвали автомобила, защото тази кола трябва да бъде толкова тежка. Килограмите са такива, за да може тази кола да носи мощността, която има и да няма body roll, да има адекватни поведения. Старата, като седнеш в нея, тя се усеща по-близка до M3. Кое е най-продаваното BMW в момента? Е така много off-topic. Дали аз ги продавам, обаче ако сега трябва да ви изборя всички модели на BMW, може да се затрудням. Аз много се притеснявам на следващата M5 да не сложат трети ред седалки. В отношение на спирането мисля, че теглото не пречи толкова. Спира много добре, защото тук комбинираме освен керамичните спирачки и рекуперацията. Тук има много по-бърза реакция на тракшен контрола и много по-лесно разпределение на въртящия момент между колелата. Хубавото е, че все още имаме механичен шпер диференциал. Наистина усещането, че от самото шофиране е по-важно от това наистина какъв перформанс ти дава колата. Това е първата кола, която наистина се изменя абсолютно коренно от едната противоположност от другата. Защото в по-старите MG виждаме как има по един-два баджа отпред от ателиотоп на праговете. Ако зависеше от мен, ще е баджа на тая кола, доколкото е възможно. Маркетинг и счетоводството са врагове на моторспорта. Защото наистина едно време един такъв автомобил беше за моментите, в които ти излизаш сам, си само ти автомобила, не искаш никой да те вижда, но да излизаш там заради самото чисто удоволствие от шофиране. Питай ме за раздатка. Такива експерименти съм си правил с F90. Сигурен съм, че никой в света не е правил такива експерименти. Сигурен съм, че всички от вас са мечтали, аз и за E46 много се надявах да направят комби, след което като пуснаха E90 седан, всички се надявахме, че ще има комби. На тройката до сега просто не се случваше, но пък в един момент се видях, че BMW собствениците искат да имат комби, искат да имат готино бързо комби, което да се кара приятно. Сигурен съм, че колата в спорт мол е страхотна. Как е в нормален efficient мол. Влага е много лек и това е от нещата, които тук не ми допада. Има един Ultimate Package, който струва около 40 000 лева. Той включва тези неща, които изброих. Илон Мъск за Тесла купи точно тази автономност, която има BMW и я ползва без да се съобразява с законодателство. Отчека да се обажда вече по листите стаи. Едни фанчета и ще спи. Чакайте скоро да споделим повече информация за това, което правим и да имаме възможност там да ви изненадаме с още по-интересни неща, така че си позволявам този момент да използвам така за минутка за реклама и очаквайте от нас интересни и готини неща скоро. Благодаря още веднъж. Благодаря.